Решил съм, стига с тая простащина днешната, да направя аналогия как забравяме всичко, какви неблагодарници сме и защо трябва да ни се връщат нещата. И е правилно да ни се връщат. Какви измекяри нас са науправлявали преди 1944-та, преди социализма, и какви измекяри са сега. Сегашните са същите измекяри като нея. Преди 1944-та. Пламен Пасков има един лав, казал, показал, доказал. Нали? Много е хубаво да направиш те. Аз съм решил да правя нещо като документални неща. Специално искам младите хора да слушат тези неща. Защото няма къде ги чуете, млади хора. То ги има, но никой няма ви ги каже, да ги отворите, да разберете грозната истина. Единственият, който ще ви каже в прав текст, съм аз. Защото на мен не ми пука. Защото това, което се случва сега в момента с България, е по-грозно дори от тогава, което ще ви разказвам аз сега. Какво е било? Всичко, което го говорят сега в момента, е подмяна на историята, измама от едни продажни неблагодарници, които тогава са били същите помяри преди 1944 година. Но са били, как да ви кажа, тогава технологии, мехнологии не са били толкова това. Брутално са избивали директно с куршуми, с автомати, а сега избиват, казва се, тотал. Унищожават всичките деца. Цялата нация са затъпяни, са подменени на историята. Сега ще разяснявам, защото много млади, родителите им не знаят, че младите хора са функционално неграмотни. Те не знаят какво значи функционално неграмотен. Той думичките, които майка му и баща му, може би и те не знаят, мислят, че знае, когато го попитат, то не ги знае. Да не ми се сърдят, че разяснявам някои работи. Какво значат думичките? Сега, искам да кажа на някои хора, знаете ли каква е смъртността при чумата? Заболяването чума. При него се води от 30 до 60%. В Европа, когато е била чумата, са умирали от 30 до 60%. Значи, на 10 души 6. 3, 4, 5, 6. Не е като на ковида сега тези глупости. Това е заболяването чума. А знаете ли коя е кафявата чума? Сигурен съм, че никой не знае от малките. На кое се нарича чумата на 20 век? Кафявата чума. Кафявата чума е фашизма. Сигурен съм, че и фашизъм не знаят какво е. Сигурен съм, че и национал-социализъм не знаят какво е. Нацизъм. Фашизма е зароден в Италия от Мусолини. Кафяв, защото сходили с кафеви униформи. А нацизма е от Хитлер. Те са съюзници. Нацизма е избил толкова народ. Концлагери. Не като нашите тук, където ги прекарат за белене. Концлагери, фабрики на смъртта се казват. Смърт. Правили са ги буквално на сапун, защото аз съм ходил в Бухенвалд. От труповете са правили сапун за немската армия. От труповете, не само от евреи. От военнопленници, от цигани, от всички, които са били против нацистите, против Хитлер, против фашизма. Който кафявата чума, ако гледате примерно National Geographic, когато показват какво е завладяла нацистска Германия, е в кафяо. В кафяо. Нацистска Германия завладява Франция,
Полша първо атакува, в Австрия ги посрещат като освободители, като съюзници, но повечето ги завземат. Хитлер завзема блицкриг, светкавична война. Бързо, за няколко седмици завземат Франция, която се е водила най-великата армия на времето. Като, когато влизат в Франция и завземат, окупират Франция, във Франция се заражда партизанско движение. Партизанско движение, което се бори против окупаторите, против фашистите, които са окупирали Франция. Тваряли са на влакове евреи, противници на фашизма, на национал-социализма. Всичко е заминало на концлагери. Концлагерите са били стотици, не са били само Аушвиц и Бухенвалд и още някои. Те са стотици, в които са работили къртовски труд, умирали са и са имало газови камери, в които са ги фърлени и после са ги горели. И на места са ги правили за сапун. Факт е, някой ако си мисли, че и лав, че са ги правили за сапун, със страшна грешка сте. Не, за сапун са ги правили. Даже аз като бях в Бухенвалд, има списъци на нацистите, които пращат, примерно, използвали за кой си 8 метра въже, което струва 10 райх марки. Пращат на семейството и семейството плащат тези 10 марки, с което са обесили сина му. Или дъщеря му, или са използвали колко си куршуми, те ще платят за тяхното убийство. Това е Третия райх, това е нацизма, това е фашизма. В който нашата интелигенция, която тогава, 1941 година, 1941 година, нашата интелигенция, която като дошли червените я избили, те били преврат направили. На го са направили преврат? Партизаните, комунистите, червените като дошли, руснаците, какво са направили? На кого бе? Знаете ли? Знаете ли, че България е била съюзник с фашистска Германия, с Хитлер? Той знаете ли го? Съюзник, бе! Ние не сме окупирани, бе! Ние доброволно сме станали съюзници с кафявата чума. Която кафява чума доброволно я пускаме в България, бе! И фашисти стават българчета, българи и ни боклуци, предатели, които в името на парите, на властта, на всичко продават нашата държава. Царя не е българин, бе. Царя, нашите царени са българи. Ние сме ги взели под наем там да управляват. Те не са били никога българи. Те са от Кубургите, от там къде. Те не са българи никога. Били. И тогава е било фашистско-монархическа диктатура в България. 1941 година. Против която диктатура? Фашизъм и монархия. Монархия, знаете ли какво значи? Царя управлява. Цар. Диктатора. Царя. Той беси. Има оттам един парламент, но тогава става, не ги чуват. Нашата интелигенция реша ние да сме с тях. С фашистите, бе. И наши българи, военни, поручици, де цигари въд за тях, как ги били убили Народния съд. Те започват да избиват и малтретират българското население, което не е съгласно с това нещо. Което не е съгласно с фашизма. Което не е съгласно с геноцида, който прави Хитлер и нацистска Германия. Ние сме съюзници с тях. Доброволно, без да ни окупират. И се заражда партизанското движение, което не всички партизани са били комунисти. Не, с грешка сте. Той фанал гората, защото влезли, наебали жена му тези боклуци, взели му нещо, животни, мивотни там, застреляй ги на центъра на селото. И той става партизанин. Да се би против фашизма. Против фашизма, бе. Те с работи.
Тези деца на моите години да се сетят. Това е историята. Това е историята. Другото са алабализми, простоти. И какво става? Нашите буклуци, нашите предатели, немци няма тук, бе. Тук там има някой немец. Българи фашисти са избивали българи. Българи фашисти, фашизирани буклуци, са избивали българи в името на фашизма, на национал-социализма, на нацистите. Разбирате ли за какво става въпрос? Тогава са искали, пак като сега, да отрекат, че ни руснаците са наосвободили от турско робство. Пак са настройвали против Русия, но тогава, дори тогава, когато ние сме били съюзници на фашистите, не сме изгонили руските посланици. Сега тези буклуци ги изгониха. Те са още по-мръсни от унес. И тогава е имало истински будни българи, които са тръгнали да се бият с тези буклуци, бе. С нашите фашисти, български фашисти. Немци почти няма тук. Наши предатели, които са смукали кръв народна, пари народни. Това село, в което съм дошъл, Ястребино, в това село издават заповед да дойдат да арестуват и да избият 18 души плюс 6 деца. Български началник издава командата българи да дойдат и да ги застрелят. Защото във всяко семейство, от всяко семейство е имало по един партизанин от тея 6 семейства. По един партизанин е имало. Защото е имало партизани от този семейство. Те изкарват тук на това място. И он е за да са донатегни кът Кирчо и кът Кокорчо. Ги застрелват и децата, и жените. След няколко часа пристига заповедта, че се отменя. Но те вече то с натегач, буклук, който е бил даскал, имал 2 деца, но е станал с фашисти. Ги избива и ги зараят набързо, на плитко. И на другия ден да ги палят. 6 деца. Българи са избили тези деца, защото баща му или някой чичо му ли кой е бил партизанин, който се е борил против фашистите. Фашизирани български буклуци. Предатели. Разбирате ли ме кой говоря? За каква интелигенция, за какви петля? Това не е единствен случай. Те са много такива случаи. Разчеквали са деца с коне на центъра. Защото детето отишло с фанали го, че носи една торба с сирене и хляб да занесе на баща си. Фащат го и го разчеква с 2 коня на центъра на населеното назидание. Такива има стотици хиляди. Стотици хиляди случаи, които никой не ги казва сега. На времето ние ги учехме. И те стъпанари, които са на моето поколение да се сетят, че това са факти. Сега даже се появила една остроумничка, 21 година решила, направила изследване и понеже не били, след като дошъл Народния съд 44-45 година, 45 година, дали малки присъди, най-вероятно каза у нас някаква курва сегашна, предателка, американофилка, буклук предателски, каза, що са им дали, каза, толкова с малки присъди, по 20 години са им дали, нещо там, нещо такива, на войниците, защото те войниците изпълняват заповеди, какво направи? Отива и стреля. Българи застрелват българи в България. Без да сме окупирани. Доброволно. Царя отива във вълчата барлога и се разбира с Хитлер и ние ставаме фашисти. И та сумница сега, как подменя история така, след като каза са им дали толкова леки присъди, най-вероятно партизаните са си ги разстреляли. Разбирате ли? Слязал сина и разстрелял майка си, баща си и сестрите си или там братовчетки или ги разстрелял. Какви идиоти! И хората на това нещо вярват. Не, то е забравено. Тук на времето имаше горе лагери, сега са почти пусти.
в Ястребино. Лагери за деца. Имаше музей. Всичко е сега минах горе Бандърлък. Има там някакви украинци. Сме прибрали. А това беше за български деца. Селото Ястребино от 1500 души сега е 56. 56 души са тук, в това село. Това беше тези борови, деца тук отстрани са посадени в памет от комунистите. В памет на тези деца и на тези хора, които са застреляни от ония предатели, фашисти, български фашизирани буклуци. И са ги застреляли, ма те не са единствени. Тук е паметника, защото са 6 дечица, ети ги, 6 дечица. Са ги гръмнали като бракувани коне. Даскал е било не. Имал 2 деца изпълнители. Подпоручик ли къв беше там някакъв? Буклук, не го знам. Имена не помня много. Разбирате ли сега за какво става въпрос? За коя интелигенция? Народният съд бил ги избил. И сега как пък им дал леки присъди? Защото не ги избили, значи партизаните са ги избили. Вие сега разбирате ли какво значи? Връщате се години назад. Села. Аз ще ви покая села. Ще направя едно видео за моето село. Какво е било преди 44-та година? Преди 45-та? Когато е било рая на България. Интелигенти, ходили са с галоши, няма ли са ток, няма ли са вода. И след 44-та какво става селото и сега какво е, като тук? Бандърлък. Бандърлък! Как подмениха историята? Как не измамиха? Как? Всичко. Аз ще се опитам да ви го покажа. Действителност. Истината каква е била? Защото никой не говори вече за тези неща. Едни заучени фрази, като дошли комунистите, ние сме били рай, те нищо не са направили, те са сипали всичко, мракобесен режим, в който мракобесен режим къщите не се заключваха. Пак сега се оключил с решетки, тъй страх. Синът ти да те застреля, примерно, или дъщеря, защото са наркомани и буклуци, или приятелите им да влязат, да те заколят. Но тогава мракобесието било чудо. А пак тези деца сме били при фашизма, при монархическата диктатура, царската диктатура, и тогава сме били много добре. И всички лумпени и папагали повтарят едно и също. Но истината е друга. И аз ви я казвам. И ще ви я казвам. Но ще ви я казвам само тук, на вас. Не искам помяри, не искам да споря с никой. Не бе, който иска да отвори, да прочете за 6 ястребинчета. Какво е станало? Как е станало? Да отвори. Коя година сме съюзници с немците? Как ставаме съюзници с фашистите? Фашисти, бе. И партизаните са борили. Значи френските партизани са герои. Пак нашите партизани са буклуци, превратаджии. Хайде, бе! Хайде, бе! Хем, във Франция са ги окупирали с бой. Влезли с войските, а нашите свиркаджии са ги пуснали. И те не са ги пуснали, те са дошли малка част, немци. Фашисти са били българи, бе, са избивали българи. За да са добре, като сега. За да са добре, като сега. Всички ти буклуци плюят и лаят. Русия. Кога ще нещо умно, ти си путинист. Например, вие знаете ли, че танкерите от Русия, където идват, аз пък от Русия, от Америка, обърках се, те идват де-факто от Русия. Те идват от Русия танкерите, бе. Те не са... Кои има хора... Значи, тръгва от Русия, като пирати сменят флага, продължава, слагат холандски, слагат такъв. Тези танкери, които Кокорчо и договорил и Кирчо, те са руски, бе. Руски газ. Той не е американски. Няма такъв филм. Може да се провери, в момента хората проявят, фери, кое с пристанищи, твари са тръгва. Само ще няма пък къде да се разтвари. Това са едни предатели на тегачи, като е те, с които са разстреляли собствените си българи, са народници, като кучета и дечица, не му и трепнало, бе. За да е добре в службата. Е предал България. Българин, фашист. Състои се съборили това партизанти. Не всички партизани са били комунисти. Те са съборили против фашизма. Отворите да видите какво значи кафявата чума на 20 век. Фашизма.
Нашите интелигенти, нашите буржуа деца те са били 20 тиквеника, разбираш, сме имали льохмани, що сме имали 4 предприятия, един завод сме нямали. Ни, тук цървули, с кокилите са ходили, с галошите, ток е нямало, с газените лампи. Интелигенцията била избита. Избити са и такви с буклуци. И пак не ги избили. Народния съд, нали си представяте, бе? Вземате властта, връщате се, слизате от гората и те избили децата ти, бе. Избили братовчет ти, бе, те с буклуци. Какво ще ги правиш ти? Ще ги милваш? Ще ги милваш ли? Ще ги милваш другия път. Сега, ако има Народен съд, аз съм първи деца главя там. Първи ще отида, те да ги разпитам аз. На мен да ми обяснят как. И знаете ли какво? Каква е истината? Благодарение на такива хора, благодарение на партизаните, благодарение тогава, че не са изгонили руските посланници, благодарение на руския шпионаж, когато Червената армия стъпва на българска земя, ние сме фашистка държава. Ние сме съюзници с фашистка Германия. Но благодарение на тези хора, забравени сега, оплювани, осирани, охрачвани, благодарение на тях, когато руската армия стъпва в България, те много добре знаят, че българския народ не е фашист, а са едни определени елементчета изган, като сегашните. И за това е имало около 200 жертви. Нали си представите 200 жертви? Случайни са били. Благодарение на тези хора. На партизани, на ятаци, на партизани, не казвам на комунисти, на партизани, които са воювали срещу фашизма. Защото ние сме били съюзници с фашистка Германия. И руснаците не са попиляли България. И след Втората световна война Сталин се застъпва, искали са да я разпарчедисат цялата. И Сталин казва: не, България няма да се пипа. Сталин, бе! Сталин е руснак. Той гузинят взема от Съветския съюз. Руснаците, благодарение на тях, те с буклуци има какво да краят. И те с мърши сега имат да пренаписват нова история. Простотии. Решил съм, ще правя такива видеа бактън от тез. И други видеа ще правим. Но искам, ще ви покажа неща, които млади хора не сте си помислили за какво става въпрос. А истината е друга, която я ви говори Кирчо от село Пая. Чао!